Здравейте, деца! Вие сте с нашите вълнуващи истории. Приятно слушане! Бащата, тъжен и посърнал, стоял до прозореца. Преди няколко дни неговият най-малък син го напуснал. Той просто се тръгнал. Със себе си взел цялото си наследство и заминал от бащиния дом. Синът не се обърнал назад дори веднъж. Неговият баща го обичал. Но къде е неговият син сега? Как е? В началото синът бил добре. Имал много пари и много приятели. Той ходил на различни веселби и празненства и вършил много неща, които не били правилни. Вършил онова, което всички други вършили. Но скоро парите му свършили и всички негови приятели го изоставили. Той нямал никаква работа и това станало голям проблем за него. И за това накрая си намерил работа при един стопанин на животни. Грижил се за прасетата. Това била възможно най-лошата работа тогава. Той бил толкова гладен, че искал да яде от храната на прасетата, но никой не му позволил дори това. И с скъсани дрехи синът седнал до мръсните прасета и започнал да размишлява. Баща му го обичал. Мислил ли синът за това? Но изведнъж той се изправил и решил нещо. Казал си: ще се прибера в дома си и ще кажа на баща ми, че съжалявам, че сгреших против него, като тръгнах по собствения си път. Той наистина искал да изповяда греха пред своя баща. Представете си следната ситуация. Синът бил далеч от бащиния си дом, но неговият баща го виждал в мислите си дори и тогава. Той обичал своя син и когато го видял да се връща, се затичал към него. Преди синът да каже и дума, бащата го взел в прегръдките си и го целунал. Изпълнен с радост, той извикал слугите си и им наредил: бързо! Донесете чисти дрехи, пръстен и обувки. Пригответе угощение. Ще празнуваме, защото моят син е тук. Мислехме, че е умрял, но е жив. Той беше изгубен, но сега се намери и се върна при мен. Точно както бащата обичал своя син, така и Бог обича теб и мен. Той иска да отидем при Него и да живеем с Него. Затова Исус разказа тази история. Искаш ли да разбереш повече за Божията любов и как да се приближиш до Бог? Тогава моля те, пиши ми. Чао и до следващия път!